Хермес, който ни е от първите клиенти. Симон Завие Герон Ермес, този човек е фамилията Хермес, които са създали и притежават известната модна къща Хермес. Той каза, че иска нещо лудо, да има берберски народни приказки, да има помпейска живопис, да има още не знам си какво и всичко това да се изведе в един стил за една голяма зала, в която той мислеше в началото да играе сквош. Взех си билет, отивах в Париж, звъна му на вратата, той ми отваря, но говори по телефона. Говори с гардеробната на парижката опера, защото си търси поредния костюм за поредния маскен бал. Той казва: не бе, не искам да съм фараон, искам роб да бъда, искам да бъда египетски роб, търсете облекло на роб. През това време ми дава знак да показвам проекта, аз разтилам, но аз очаквам да имаме някакъв сериозен разговор. Той гледа проекта, казва така, обаче тази жена продължава да го обесява, аз седа до него, чакам коментари, той затваря леко телефона, слушалката и ми казва: колко искаш? И аз не мога да разбера, значи проекта би трябвало да одобрен, нали? Казвам някаква сума, той отива до някаква стая, връща се с някакви пари и ми прави знак, че всичко е наред, мога да си хода. И аз си тръгнах. Харесвам в моята работа това, че сме в едни частни страсти, страсти лични на хора, където няма институции и всеки си показва къв си е. Той после ти е поръчал да направиш цялата му къща, нали така? Имаше много реставрации за правене. Ето там започна и реставрацията и затова в момента хората мислят, че съм по-скоро реставратор. Той видя, че сме сръчни, ама вие нямате ли реставратори, имаше да се правят разни антики повредени, картини сме реставрирали, описания на цялата му колекция. Иначе къщата тя вече, сега трябва да бъда скромен, тя си беше шедьовър самата къща и преди да влезем в нея. Това е един дворец от 17 век. И то няколко дворец, които той е купил в старата медина на Маракеш и ги е свързал помежду им. То представлява един лабиринт, като от приказките на 1001 нощ. Малък съм авантюрист и съм се отдалечавал винаги много от двора, в който ми беше позволено да играя. Като бях малък и кандидатствах за художествената гимназия, само че не ме приеха. След това много обичах да си играя, т.е. да си играя. Бях напреднал много в изкуството на експлозивите и направих една доста голяма бомба, която обаче при монтирането на детонатора гръмна. И цяло чудо, че не ми отнесе главата, но ми отнесе цял палец. Трябваше да лежа в болница и цяла година изпуснах. Не можех да бъда на училище. Тоест бях отново 7-ми клас и преди 8-ми. Помолих директора на художествената гимназия с едно писмо, дали може пак да се ява на изпит за художествената гимназия. Явих се и влезах и всъщност така станах художник. Иначе може би нямаше да съм. Когато говорим за импакта на инцидентите и на провалите, знам, че най-големите джипчи в София са ги наричали осмаците, били някакви близнаци, на които майка им е отрязала палците, за да могат ръцете да влизат по-лесно в джоба. Защото палец е това, което се противопоставя на другите четири пръста и прави ръката тромава и несръчна. Тоест ти, благодарение на това, си станал устойчив да влезеш в изкуството да, по този начин. Точно, да. Като джипчия. Като джипчия малко, да. Винаги е било леко на ръба на позволеното. То са били само провали, но винаги с щастлив край, всъщност. Следващия, че с покрай моя дядо Борис се озовава в една малка група от хора, които са разглеждани едно време като предатели. Моя дядо, сега Борис Белчев, известен интелектуалец, литературен критик, и те имаха една група, Радой Ралин, дядо ми, Желю Желев, които се противопоставяха на Живков. И съм бил на много такива разговори, дето не биваше извън къщи, да се казва. Как са ти повлияли тия неща?
Как мислиш? Ами да, това е пътя към следващия провал, защото в един момент нещата станаха много зле. Нали? Цялата тая група беше обявена от комунистическия режим за предатели, включително и ние, по-малките членове. Изведнъж рязко, какво се случи? Живков падна, Желю стана президент и ние пак така изведнъж се оказахме много неподготвени за това щастие, дето се вика. И заминах за Париж да уча живопис, също нещо, което и в най-лудите ми сънища не можеше да се случи. Това ми беше мечтата. Стативчето, картинката, прави се една красота голяма. Тази красота всички ахкат, някой я купува и следващата. И после следващата, и следващата, и една поточна лента за шедьоври тече и ти си известен, така си го представя. Нали? Връщането в България провал ли беше? Да направиш ателие тук, да не си в Париж? Еми, това беше също една от тези, как да кажа, клишета в главата ми. Някой ме пита в някакво интервю, още в Париж идваха да ни снимат, ти ще се върнеш ли в България? И аз с чувство, че може би лъжа, казах, да, ще се върна непременно. Но вътрешно си казах, не, няма да се върна, нали, защото вече имах едно много хубаво френско гадже. И въпросът е, че ние след няколко години се разделихме и на мен ми беше много тъжно, ама толкова тъжно, че не можех да работя. И точно тогава имах една поръчка сериозна за Нью-Йорк, за декорация, за която трябваше по-голямо ателие и някой просто ми подшушна, абе Борис, защо не идеш в София? Там за по-малко пари ще наймеш нещо по-голямо и ще се откъснеш от Париж, нали, който ти напомня за Еме, тя се казваше Еме. И аз веднага, това така като спасителен пояс ми подейства, веднага се натоварих на един самолет и дойдох тук. И една приятелка ми каза, че има един празен апартамент, който собственик, нейн приятел, може го даде за не много пари. Намерих един матрак и така започнах, нали, спях на този матрак. То за мен беше важно, че намерих тук тия ателиета под моста Чевдар. Тоест беше въпрос просто да има къде да преспа, за да мога да почнем да работим. Кога си направи фирмата? Всъщност направих я чак 2016-та, преди това бяхме без фирма. А защо толкова късно? Ами 2016-та дойде Филип Старк с поръчка да правим едни безумни, огромни картини за една яхта, която се казва The A-Yacht на един руски олигарх, Мелниченко. И се оказа, че картините за този скромен плавателен съд бяха дълги по 20 метра. И тази стена, която виждате тук, е правена за, както всичко в България, е правена за един руснак всъщност. И я направихме, за да можем да опъваме тези гигантски платна и да рисуваме. Как се казва фирмата ти? Има ли особеност в името? А има, да. Името съдържа всичко, което правим. Казва се Врефо, което на френски значи истинско фалшиво. Котката помага за състаряването. Даже ако някой ден се изпикае, но ще е по-добре, обаче той е много възпитан, нашия джиджо, и не ще. Кога осъзна, че това е бизнес? Аз си дам сметка сега, като говорим с теб, че много от нещата, които съм ги правил, са били или за да поуцелея малко, за да ми оцелее рисуването, да мога да рисувам. Трето място, срещу някого и нещо, в яхтата на Мелниченко, зимата, търсихме пейзажи зимни, за да снимки, за да видим как да я оформим. И ни хрумна в един момент, че няма да ползваме какви да е пейзажи. Намерихме пейзажи от Колима, от лагерите ГУЛАГ. Само че без да се виждат самите лагери. Тоест на тази луксозна руска яхта си плава с нейните гулаци. Тоест това, което си остана в мен, е критичното и леко анархистично и антирежимно чувство, трябва да си го израза по някакъв начин. И понеже не може да работиш за руски олигархи, нищо така да не
да не оставиш като намек, че си един все пак българин, който обича свобода. Това е твой ритник по тая яхта, така? Да, и някой ден, сега може би за първи път го казвам в ефир, но тя вече е арестувана и аз мисля, че е време да кажа специално за това. В почти всички работи има такива скрити неща, обаче на някой не има дошло времето да ги кажа. Включително и в Лувъра. Лувъра е последствие на един нов музей, който е на Пляс де ла Конкорд, на площада Конкорд с обелиска, известния в Париж. Този музей се казва Отел де ла Марин. Едно време е било мястото, където са се държали всички ценни мебели и скъпоценности и колекция от оръжия на краля. Трябваше всичко да се издири, какви тапети е имало, какви мебели е имало и всичко това трябваше наново да придобие формата на дворец, каквото е било. То беше останало само едно етко парченце, стар тапет. Между другото го имам тук. Още не съм го върнал на френската държава, ще го покажа. Ето. Това парченце, мисля, че сега е така, което изглежда далеч по-ново от нашите. Но то изглежда ново, защото военните, те не си играят да махат, да чегъртат, те просто боядисват, покриват. И когато са се нанесли военните в този дворец след революцията, просто са покрили всичко и то се е запазило. Всичко друго трябваше да се търси по архивите на Лувъра, където има 400 000 тапети стари. И най-големия комплимент тогава ли беше? Бяха поканали най-големия антиквар на нашето време, Стайниц, да гледа преди откриването на музея. И той беше разгледал всички мебели, беше се възхитил, беше стигнал до тапетите и беше се обърнал към декораторите и казал: ама защо на мен не ми се обадихте? Вие тук сте намерили едни тапети от 18 век в отвратително състояние, аз можех да ви намеря по-запазени. И те се бяха много смяли, защото те не са от 18 века, са печатани тук, нали, в София. И този човек, по принцип, никога не се заблуждава, винаги би трябвало да усеща кое е оригинал и кое не. И в случая не беше усетил. Това нещо тук са остатъците от тапетите за Отел де ла Марин, които се получиха толкова добре, че в Лувъра, музея за декоративни изкуства, който е част от Лувъра, в Лувъра, ги поиска за част от неговата колекция. Те бяха приети. Април месец получих писмо от директора, че са минали на съвет, на научен съвет и вече са част от колекцията официално на музея. Всичко, което правим, когато работим с стари неща, които трябва да приличат на стари, за нас най-важното е все пак да предадем поетичността на, на старото нещо. Една стара мазилчица с всичките й улюпвания, тя има една поезия в нея. Може ли ми кажеш бизнес уроците, които си научил? Според мен във въздуха има всичко, което ни трябва, но трябва да си го представим първо и после да го намерим. Мисля, че въображение е важния, ключовата дума. Хората усещат, когато правиш нещо и влагаш сърце. Това също е добър съвет, нали? Според мен няма значение дали е бизнес или го наричаме изкуство. Трябва да влагаш сърце в това, което правиш. Кажи ми за това училище, което си купил. Къде се намира? В село Релево. И искаш в него да правиш какво? От години наред сред по-младите хора трудно намираме толкова посветени на нашите занаяти. Това изисква дълги години посвещаване, преди да почнеш наистина да изпитваш удоволствие. И си казах, който иска да учи, идва там и поне 6 месеца си седи там и ние го учим. Т.е. искате да предадете изкуството нататъка? Искаме техниката, нещо, технето, както от древния на Гърция го знаем, че е важно нещо. Технето да бъде изобилно и всеки, който иска да може да прави каквото си иска, то всъщност училище за магиосници. Това е.